Здравейте, аз съм Wallman 230 и ще играем Special Forces Grove 2, епизод 2. Ще играем с Памъка, Linux, Иванката БГ и Осираптори. Селфир ще ни гледат. Анонимус, никъв си беше, смени си името 100 пъти. Айде да играем. Айде да играем. Ще играем отново в сървър на Памъка. Стига съм. Чакай, че аз не съм влязал в... Не съм се свързал към него. Печо, без парола. Кой му бях? Аз бях саме пе! Терорист ли се? Не. Виж какво направи. Къв си? За пореден епизод май ми бъгна. Къв? Терорист? Ти къв си? Терорист съм. Добре. Фак! Какво станава, Печо? Кракът се беше бъгнал и така във въздуха се виждаш. Да, бе, беше се бъгнал в кръпът. Ял, че е нататък, бе. Негов е сървъра. Хап, дейш. Йо! Памък, увеличи ботовете. Увеличи ботовете, Памък. Виж, той е Гошо. Не, бе, да са дай полицай, тия двамата да са полицай, бе. Не може, аз съм. Увеличи ботовете. Прави Гошо да е. И ти, Linux, Иванката БГ ще са полицай. Аз и Памъка ще ни терорист. Някакъв пистолет ли, бе? Не, не му. Да, ти къв си, бе. Аз маса. Ай, алфата, ай, си. Ай, си. В този Да, в този сървър. Знам. Попе, ти в кой... Linux, ти в кой... Ти от кои си, бе? Добре, Иванката. Да не си посмял да си от мен. Избрах му жена спокойно. Откъде имам 2000, бе? Да. Не да знам, а ти си буклук. Не, наистина, той трябваше да ти руси, защото не... Идва буклуци! Голяма работа! Аз съм с гранатка и пушка. Fuck you, motherfucker! Аз го убих с граната! Ей, тук горе съм. Видяхте ли най-епичния кил? Убих попа! Linux, motherfucker! Не, слязох да се бия. Али, бе, там... Бих ме! Килнах ми ги! Килнах ми! Терорист ли? Да, виж си. Бобе, ти! Как си говори? Да, виж от един от билата пъти. Музика с Бога! Иван БГ чилига е. Да. Добър? О, май смот беше. Да, смот бегет помпа. Памък, ти отде минава? От стълбите. Аз минах от страни. Аз ще направя как ба. Не го ползвам. Нямам ги. Кото те ушет? Кото те ушет нещо? Гогата умря с Спарки Дейс, пак уби Гогата. Добре, гледай ма се, от мъста на лоу си бъгна. Що че от мъста на лоу? Не, вижда! Не малко. Отмъстих на лоу. Отмъстих на лоу за Памъка. Никой няма да закача моя приятел. Никой няма да закача Памъка и да ще яде бой от Спарки Дейс. От Спарки Дейс. Постанава. Фак ю, бъгаме варал на Памъка. Галил ли? То не е ли 3 пъти? Убивам лов! Отмъсти се.
За мен. Fuck you! Нищо няма. Как се измъкнал бомбата, Хънтър? Ти как се пишеш, бомба? За сега сме, да, за сега ги бием. Трима са. Тя с ботови, нали бе? Да. Попът и О, Дено. Ванката са... Оста. Къде са другите двама? Оф, мале, как ми бъга тук. Те само двамата са оцелели. Наистина ли, бе? Де са те, бе? Де са те да ги убия? Де са те, имам бомбички специално за те. Къде не мога? Няма да Де са, бе? Не можеш да гледаш бокси нечестника! Нищо не съм видяла. Не си видял. Не, педерас, не бегаш! Извиня се, бе. Fuck you! Ой, къде? Попет! О! Със снайпер ма хедшотнаха! Попът ма хедшотна! Хедшотнаха ма! С кой Wi-Fi играм? На Печо! Хедшотнаха ма, не защо! Сют ма стъде щастник такъв тъмън събрах за още едно оръжие. Бъди терорист да убиваме. Не хлама към Къде ще играте? Фактори. Тоест? Терористи в това. Аз къв Ей, Поп! Къде си бе нещастник? Знам! А? Гогата ма уби! Абе, на истинския демик играе! Разбери го! Мен! Ей, мамо стара, Норман е много ма дразнищи. Прибиха ма заради тебе. Абе, ти си много сложно. Само ма питаш! Ти ще умрям, бе. Да. Какви това? Така ли ви айпите? Да. То път ще набият! Пламък, гледам те. Отгоре, лай, тук, отгоре, нататък. Внимавай, виждаш ли ги де са бе? Внимавай, попът е под тебе! То мазен поп, ей го там под тебе! Ей там при вратата! Стреля това нещо! Обърни се, в тъмното се кри! Попът се кри, бе, ще ти хедшот и там бегай! Мазен Гога, сега до, пидираста! Его, да не виж го. Попът е гей! Гогата! 4 на 1. Чао. Да, кой е жив. Пак убиха. Биха една игра голяма. Лев да гей. Една игра! Втора. Попът лефтна. Не съм левнал. Аз левнах. Супер, ще умреш. Да си купим малко дронове. Ти за тигъл, бе. Това е приятно. Има с заглушители. Да, се заглуши. Добре. Бах ти къв то снайпери да трепахаме. Нищо убих до трима. Спокойно. Ти ли така? Някакви снайпери са. Какво ви трябва? Не могат да ме ударат, не ги убият се предвиждат. Мен ли? Де си, ти умря ли от живот? Не, Yes, оцеляха. Къде си, бе? Браво, може да показва, той е спектатор. Пак и ни печелят, ви си само един. Да, и то попа. Да, и то попа, дето и нас. Чай да си взема оръжие. аз съм бах активния направих 4138 стъпки за един. Къде? Давай, ми даде. Я, той до метър. Аре, хора, убийте го този. Ми къде? Ама къде е то, бе? Къде е попът? Там ли, бе? What? Гледайте от това, бе! Иго. Да. Защо тук е така? Какво е?
Обичам обратно. Това са такова шахти, човек. Аз мисля, Къде попата? Гледайте попът къде. ами не знам, ама Къде са да пеем молитви? Стил ще го убие. Гърмя ще отиде да се хили хора. Попа, голата ли? А, мама ти мри! Мамка ти мри! Да! Призареждах! Поп мазен! Тома призареждах! Няма призареждах, бе! Призареждах, не е честно! Аз славите се, вие сега ще нападам. Сега само виж какво. Равен. Ех, мамка ти попенце! Колко имам? Давай, само Е, по едно време 300. всички подскочиха. 500. Е това, ето, Емката. без патрул. Е, сега вече попенце! Мамо. Там никой няма да хване. Само бия! Спал беше. Пламъка е на Аз съм сега жапана! Нещастници! Да, имам оръжие за 5000, всяко ме убият. Мама. Елефант току-що умря. Как го каза? Той ще умре. Той е елефант. Той се обикаля. Блага, мри! Той се обикаля си по нощите. Ей, попенце! Убих двама заради тебе, попе! Поп мазен, къде си? Знари го, ви знае къде е. Къде е попът? Покажете ми го да умре. Сега какво брата убили. Мамка ти, поп. Ей, поп мазен, мамка ти сега ще до. Ти го наплаши. Къде е попът? Ааа! Попът най-после! Има справедливост на тази земя и се казва извинявай. И се казва Норман. С загиналия гръб. Има нова справедливост и се казва Норман. Това е криво. Кое? Нормал взе кривото оръжие. Спокойно. Кое е Това те криво? пищова. Ох, майка, ти си. Бум! Бейте се! Похарчих си парите. Аз с бомба. Халк умря. Не знам. Фарна Холм! Ето пак умря, Ай, ще чопена! Попът ли беше, бе? Не! Добре, че беше бот. Що ще го... Това бях аз с майката. Да избяга попът. Кой с Галил, бе? Някой... Галил. Кой с Галил в ръцете? Где го попата? Виждам попата! Виждам попът! Има един човек, който е оцелял. Не знам, търся някой. Къде е последния бот? Пама, кажи ми. Ай го! Дела. Его, вътре! Вътре! Килдак! Защо не направите повече хора? Питай, Петю. Пъти я направи малко повече. Аз знам как. Аз сега няма да дам на попът да излезе. Попът няма да излезе. Малко повече. Малко. Поне 8 на 8. Може и да увеличим ботовете. Да мъкснем ботовете за един ден. Айде, добре. Кой убих? Убих някой. Ей! Аз!
О, ман, убива. О, ман, пак вано цепа. Fire the home! Хънтър ме уби с АВП. И мен убиха това. АВП е много зло. Да, това е най-силното оръжие. Това е най-опнатото оръжие, ама има своя недостатък. Има на тема да ви Да. 3 на 2. много виж как ми забагнала. Шарк, ей го тука. Виждам шарк къде е. Е, вижте шарк. Шарк и елефант. Слънч. Да, Слънче играе. Той едва ли ще е добър на тази игра. Гледам в момента Норман. Вика на един човек, вика на един хакер. Или пък на Minecraft, като играем, като го убият, вика, бе, бах ти хакера, бе! Това е най-зло. Най-злото оръжие. Ще си играем тук, убийте го. Това шарк, бе, къв снак. на зомбите е Майки тъпо. тя снак. Нали? На зомбите е тъпо. Ето къде е елефант. Бомб мода. Ето къде е. О, яко. Да, Пуска да. бомбата, убиват го. Аз го Оттам. убих и само вика, бах ти Там, хакера, натам. бе! Теб ли? Влез вътре през главния Е, вход. оттам. Е, Така в да главния. понасям бомбата и печеля. Тука. Имаше Да. Гогата лев да гейм. Ето, его. Псувам, аз викам. Виж. Гога, що левна бе, човек? Той нямаш педерас, като ти си педерас, а ти левна. Криса. Ама това на Криса да ни- съобщение. Ей го елефант, вижте го. И той, че там си гледа, и тя си чати. Абе, майка, И това ще го смачкам. Сега няма така, аз гледам. Внимава, има много зло оръжие. Не! Има АВП, вземи му го. Плачи. Той пък аз викам, аре, лаве, той Защо не му взе АВП-то? Като пише, аз го убих. Защото АВП-то е бая силно. Вау. Елах ти Аз пък искам АВП. и го убих. Маре, гледах, Може да че си не оръжие. не е такова. Пустинята има някаква магистрала. Долу пустинята, 2 мили са чистосност. Един тигерас. Мишката. Гога, къде си бе, Гогчо? Просто съм добър. Бомба да те. О, какво оръжие си взе? Къде си човека? Fucking shot! Убих лолов с гранатката. Къде е оня? Хедшот! Тя ще играят на бомбата ти. Аз съм трети на Аз съм втори. много добър. Хе-хе-хе-хе. Сигурен ли си? Ела тука, бе! Кой е сигурен, че иска да умре? Кой си ли? Аз не много. Аз съм сигурен. И най-добрите са умирали. Но защо? Но защо? Но защо се ме убиваш? Убих шарк. Четири пъти съм умрял, не имам вече. Който обяр? Те добре. Педера са бяр. Ай, играй. Томе, що си терорист, бе? Как? Вижте го дей и как ме уби, аз Опа, я бях. влиза и веднага в полицайите. Ама, Гоше, иначе аз ще дойда при тебе. Аз ще... Гогата лев, тая аз ще съм за, аз ще стана, защото ставаме много силни терористите. Терористите станаха много силни. Значи аз стигам от полицайите. Не бе, аз минах от полицайите. Аз станах от полицайите, така ще сме равни. От кой си ти? 13 на 13 сме. Ари, бе!
Кой бе? Гога, стани полицай! Аз съм полицай! Гледам та. Ма ще ни бият, те с един. Трябва да убийте някой. Трябва да убийте някой, защото... Аз съм много гаден, Защо? защото обичам да убивам. Защо по-като внук те уби? Той Защото аз призареждах и умрех. излишно умря. Да, Денджер. Убивам от 20 минути снимам. Аз къде знам? Не, аз да се показах и те пребих. Да, знам. Но е малко ярко. Тя да настъпи хора. Да. Да, аз го убих. Знам да играе, видя ли го, бе? Няма патрони. О, вот. Айде да играем пак на фактори, аз съм за фактори. Кой е за фактори? Айде да гласуваме, кой е за фактори пак? Не знам кой е това мапа. За който малко гласуват. Ей! Пак победих. Що? Нов мап. На Big Desert. Аз съм терорист. Ай, добре, аз ставам полицай. Петя, ти от кои си, бе? Полицай или терорист? Норма, не бъди полицай. Петя, ти полицай ли си? Не. Терорист? Да. Добре. И аз съм терорист. Аз съм полицай. Излезе до тебе, ще само ти там. Не, така ми е по-забавно дори. Така ми е по-забавно. И ако сега умра, ще използвам Галил. Галил. Аз винаги Аз като това не те го го виждам. На бомб мод ли играй? На бомб мод ли играем или на кое? Хора, на бомб мод ли играем, бе? Аз съм Гилян, не Павел! Те имат голяма разлика, Павел и Дилан. Павел, нали е дебил? Пламък, убиха ли това човек? Ого, да. Норма не, убиха ли тебе човек? Да се пазиш, ей! Да се пазиш. Майче, джойнах ли? Голото джойнах. Полицай, полицай! Не полицай, че съм сам хора. Убиха ма! Най-мазно ма убиха двама. Ето ма убих. Засеках пламъка. Не, бе! Какво лефна, бе? Само лефна. Да. Ми не. Повярвах ти, Алекс. Има лефна. Галил в ръцете. Fucking shit, put up the archer and put the... Гога, що си? Гога, геймри! Здравствуй! Hello! Не, честно! Останах сам! Щях да убия! Гога! На три кръга. Не, честно! Аре, какво? О, Big Desert футкът. Big Desert. Това не е честно, аз бях останал сам. Да, аз те видях. Аре, бе, бах ти, букука. Не е честно, бях останал на ти кръв. Защо гоши от мене? Не, питай Норман, що от тебе.
кой Гогата? Мен ме уби пламъка. Аз пък гледам. Аз слабо ще пък гледам. Гледайте мен. Гледайте мен как взимам АВП. Игра полицайче, бе, моля са. Денджер ме уби. Народ, кой ще? Ари, Голяма работа, бе, да ми казва. Победихме! Да ни каза аз, пак ще Добре, че си беше знам. попът. Аз го бях в готовете. Той се казва Гогата, не попът. Но е поп. О, тук, Ще проверя за Норман. Йо, Норман! Игра с личката. я Нори. Аз пак сега крада оръжие. Нори ли? Имаме зацка. Не ги знам. Вау се нарича. Вау. Ей, ти не си го бе. Някой няма ли с АВП, някой нормален е? Тук никой не е с АВП, не е честно. Е с АВП. Ами, Диляна е измислете. Виж как е мъртва. Аз бе. Не, Нори. Аз съм така, Не, така си. Хора, вижте, даваме една лесна сетка, която е вип. И са го допуснали. Нави да го убиете. Ма аз съм полицай, бе, неудачник. Давай. Дай да ги нацепа. Диляна е Какво стана, бе? Някой не е умрял. Аз съм Кой не е умрял? Някакъв денджер или нещо такова. Аз гледам Спарки. Аз съм с АВП. Спарки Дервиш 3115. Точно как къде? Къде? Приближавам ли го? Да. Пак тякото оръжие. Не, това е И мен там ме обида, знаеш. Някой отиди там. Браво на този отидене. Yes! Убихме го. Аз помогнах сам за убийството. Yes, Йоня беше сам. Чай си взема оръжие. Обърнах резултата. Къде сте? Какво каза? Обърнахме резултата. Не, къде сте? Ние сме тук, аз минавам от тук отдолу. Това е дезерт само, не е дезерт. Ей! Аз нямам скин. Нигър. Страйкер! Аз съм жив. Аз ли? Аз на кое място съм? Аз не съм. Дайте. Ние бихме. Как го е? Чекай си. Аз ли? Да. Не е такъв, де съм някъде тук за тебе, май. Няма, бе, аз ставам Аз тогава съм терорист. аз съм терорист. И аз съм терорист, защото пламъка дойде полицай. Не е честно. Гошев! Не, не Гошев. Кой друг терорист? Кой е играл от Богата? Аз станах терорист, защото пламъка дойде полицай. Пламъка ли? Да. И как да го кажа, защото иначе другите нямат шанс. Искам да изравним с шансовете. Аз мога да Бях на снайпна. Пламъкът уби някой. Той има скин. Кой уби пламъка? Аз тук май съм най-слаб. Пламък, ти умря ли, бе? Аз съм по-силен. Да, жив. Аз умрях, аз нали се смених отбора в начало. Ай, бати кур! Бъгна ми. Свърли ме. Пламъкът излезе. Защо? За какво само? Айде, мисля това да е за моя клип. Ай, чао.